хардкор начин на живот. Хардкор! Yeah!
Bucket, this is the game. Jumping around, feeling the pain.
нас. Bye.
We'll be right back.
Това наистина бяха Last Call, пък учките да ви свирят още, може да си ги извикате обратно. Ами нека Last Call да дойдат на сцената, ако са още в залата. Ти от коя група си? Нирвана. Ами, Last Call си търсят китариста. Ау, той си тръгнал. Ами, на Last Call си е тръгнал китариста. Let's go so I know. Let's go so I know. Това песен на всички приятели. Чао. Утре пак.